Най-смешният парад на шапки. Веднъж годишно в град Шапколандия всеки носеше най-смешната шапка, която можеше да намери за парада на смешните шапки. Имаше шапки с цветя, с пера, дори и с акварилни отгоре. Лъвът Лео реши, че иска да спечели наградата за най-смешна шапка тази година. Той направи шапка във формата на гигантска диня, носена от шествие от мънички мравки. Когато мина през градския площад, всички се разсмяха. Но когато шапката на Лео се килна, истинска диня падна и оплиска всички наоколо със сок. Вместо да се ядосат, всички се смяха още повече и Лео спечели наградата за най-плисната шапка. Полка, понякога най-смешните изненади са тези, които не очакваме.